субектива от фотоапарат. Нема запалка, нема кибрит. Аз или нося 2-3 или нема. Кога тръгна пиян. Сос, такова. Виж ме, бях забрал ключи с крема. Нема крема. От мотора давам тежок. Използвах мотор. И не е с акумулатор. Не е с акумулатор. Сваляш гарнитурата и... Много сложно. Дай още някой отговор, беше да, аз го казвам накрая. Предавате ли се това? От двигател. Предавате ли? От свеща? Не. Топо! И какво се прави друго? Кабелите. Развиви свеща, дърпаш мъркучен на бензинът, капаш един две капки. Огъна тръгва само и нага и се пали огъна и се иде. Ой, не откачи, извади ми нос, чешата за кулина. Какво се живе? Към няма спокойно. Сам прибири ножа, да ни пъде. Аз се прибирам. Да, това е много яко. Викам, почвай да режи слънината и луката. Прибирам се, ала сега. Мале, като намерих ми, е така, ама, е така корен манатарка и отгоре гуглата по-малка и на шишат със слънината. Значи такова чудо не бях ял до днес съм жив. Пак се ида на Балкан. Това с вода... Ние ни трябва да направим сървайвер горе в Балкан, аз ще къде спим. Няма хижи, няма мижи, аз там имам на вълшебна пещера с 200 000 кубика дърва, правим един голям огън, нищо не идва. Няма вълци, няма мечки, там кокаветинци. То пък му се излъжи да дъде, аз с по-малко. Много нося. И на реално са 50 кг да се знае, защото един път ми изляза много прасет. Много малко плаша. Казвам ти, че отпред водачът беше три пъти мотор. Това как се да го видиш, е идва при теб, от гората излиза. Нищо няма, бе ти отзад черно зад него. Откачих, хваща, аз съм дойд на пропуск. Към ето и сега, ако дойде край. И са гледани, са гледани, обаче ги е страх от човек. Извадих и на цигара, страх на запълни. На третото дърпани, той само се обърна назад към гората, у нея тръгна, той му погледна още един път и се списа и замина си. И не съм взял такова нещо. И замина. Маля ли тогава, той има едно от малкото опасване при жив. Айкидото. Там има такива вериги-рита, като искаш. Да ти нарисувам и на мишени. Ама за какъв ключик и тази камера? Аз това водя автомат. Абе всичко е така, който искаш. Прицелите са по-малко сме да